Ако не поддържате вашия 3D принтер, качеството на печат рано или късно ще падне, а в някои случаи може дори и някои от компонентите по 3D принтера да се счупят. Като в това видео ще ви покажа профилактика на всички линейни релси по принтера зад мен и смяната на няколко от частите, които изработихме в миналия епизод. Като нека започнем с първото нещо, което е поддръжката на линейните релси по принтера. Осигурява по-гладко движение на самите оси и намалява триенето. А ако не се смазват, има повишено износване, излишен шум, както и качеството на печата се намаля. Като по-обобщено, поддръжката на 3D принтера удължава живота му, както и гарантира по-прецизен печат. Като за да се осигурим по-лесен достъп до принтера и именно до релсите, ще трябва да махнем както левия, така и десния панел. Като преди да започнем с каквото и да е, имам една препоръка, която е именно за такъв тип машини винаги да се използват висококачествени инструменти. Именно това са шестограмите на Вера, които това не е спонсорирано изобщо от тях, но тъй като те са направени за по-тегава работа и лично аз имам друг комплект, който го използвам трета година и честно да ви кажа нямам абсолютно никакви оплаквания от него. Предвид, че по-евтините шестограми ги правят от алуминий, а в случая това е хром-вандиева стомана, която е доста устойчива като цяло на работа и лично аз ползвам само тях. Като също ще мръдна принтера, така че да имам достъп именно и до левия панел. Като след като преместихме 3D принтера, вече сме готови да се вземем с свалянето на панелите. Като вече панелите са свалени и имаме изцял достъп до самите релси. Като в нашия случай релсите са ето това, ето е самата танкета, като ще се върнем именно след малко, като вече ви показвам как се извършва самото чистене. Като за почистването ще ни трябват няколко неща, един парцал и изопропилов алкохол. Като един съвет от мен, когато извършвате такива процедури, винаги носете някакъв вид ръкавици, за предпочитане са нитрилни, тъй като освен, че не оставяме мазни петна, така е по-добре и за нас, предвид, че работим с изопропилов алкохол, който буквално изсмуква мазнините от клетките и може да причини доста суха кожа и като цяло не е добре положението. Като първо реално какво правим е вземаме парцала и просто го напълваме с ипата. След това вземаме парцала и почваме да бършим отгоре, като както виждате като цяло има доста мръсоти. Като абсолютно същото нещо го правим и от другата страна. Като както може да видите, това е от релсите на лайоста, като има всякакви мръсоти. А в момента трябва на този винт и на задния винт, именно тези релси да ги почистим. Като в момента успяхме да изчистим линейните релси по лайоста, което са тази дясната и лявата. Изчистихме на хикса, както и трите винта на зета. И в момента това, което следва да направим е именно да свалим масата, като я откачим и я сложим долу. Потом свалихме масата, е ред да разглобим тази и тази част, като именно ги подновим с новите. И след като вече сме завършили с почистването на всички линейни релси, както и винтове и както разгубихме всички части, които ни трябват, е време към смазването на самите линейни релси, което става последния начин. Това е танкетата и тук има малка дупчица, през което трябва да мине самото масло. Като се случва последния начин, вкарваме принцовка в самата дупка, изкарваме малко от самото масло и разнасяме с самата релса. И така няколко пъти и на отсрещната страна също. Като реално това, което ни остана е да сгубим новите части, които принтирахме в миналия епизод, но има няколко неща, които трябва да направим преди да ги сложим в самия принтер. И това е именно, че трябва да им сложим инсърти, или на български казано вложки, като реално вложките представляват това. Като именно с помощта на нагряване или с паялник, те биват нагорещени и така се разтапят вътре в самия детайл и така се фиксират. И тъй като вече сменихме старите части с новите, следва да ги монтираме.
И така, както виждате, успяхме да сглобим 3D принтера, като в момента остана да сглобим само страничните панели. И вече, както виждате, и панелите сложихме, като остана само единствено да нивелираме масата, като за тази цел трябва да пуснем 3D принтера. Като вече след като стартираме самата машина, единственото нещо, което остана да направим е именно да нагласим самия Z offset на самата маса, като има два варианта, а именно един е с самия beacon сензор, който имаме ние, или другият е с лист хартия, като мисля да покажа и двата начина, тъй като има всякакви принтери, начина с листа хартия е универсален и като цяло няма да сбъркате да го ползвате и него. Като този, който е с beacon сензора, който в нашия случай е тук отдолу и работи последния начин, в случая дясната глава не ни трябва, тъй като реално нашата главна глава е лявата. Издърпваме максимално наляво и повдигаме самия винт нагоре. Като гледаме реално да е от двете страни. И задния винт също. Като нещо, което в случая търсим, е когато повдигаме самия винт, да видим как отдолу beacon сензора светва в червено, именно по този начин. Като ето така разбираме, че сме в точната позиция. В момента трябва да направим това в десния край, както и отзаде. Светна, в момента оставя и отзаде. И като цяло така мисля, че е добре. Като в случая, след като пуснем принт, има и автоматичен Z-Tilt, но в момента ще покажа и начина с хартията. Като в случая ние ще ползваме, това е нормална принтерна хартия A4. Тя е, мисля, че бяха около 100 микрона дебелината на самия лист и е напълно оптимална за нашите нужди, като в случая правим така, наместваме главата максимално и идеята е да видим кога почва да опира дюзата в самия лист. Това е много. Идеята е само да драска леко с върха. Да, така е добре. И отново пак отиваме на дясната част. Тук целим абсолютно същото нещо. Така е добре. И остана за задната част. И като в момента в случая тук също е перфектно, пак казвам, идеята е дюзата не да сплесква самия лист така, че да не може да се движи, а идеята е просто да се усеща как леко задира, както в случая може и да го чуете. И така си гарантираме, че Z offset-а ни е максимално близко до идеалното. И след като и приключихме с калибрирането на Z offset-а, е време да пуснем един тестов печат, като за тестов печат съм избрал Benchy и след като го слайсна ще видим именно дали се държи добре принтера. Както виждаме, за в момента всичко се е напълно добре и в момента дюзата дига градуси, като ще се върнем след като почне да прави проби, именно когато вече моторите работят по-бързо. Като всеки момент масата ще дигне 70 градуса и вече самите калибрации ще почнат, които са преди печата. Като както виждате и чухте по-рано, принтерът в момента няма никакви странични звуци, както и принтира изцяло без проблем, като това означава, че нашата работа е добре свършена.
Като мисля това да е краят на този епизод, като ще съм много благодарен ако сте останали до края. Може да се абонирате за канала и очаквайте още видеа от мен.